Преди време, като идвах, тази табела я нямаше. С описание, маршрут, екопатека. Старали са габровци да направят нещо. И село Иглика. Крепост Иглика. Това е кариера Чириковец. А крепостта е насреща. Високата точка и една тръба пилон. Ами тук спираме и продължаваме пеша. Крепост градът над Скалско и се намира западно от Иглика, или Иглика е източно от нас. Ето е крепостната стена. Тя е на разсип. Разсипала се. Пред нас. Точно и тук е на 2-3-4 метра е крепостта. Стената. По-точно. Ево то личи. Как е надигнато, тук е изхвърлен каманака от дясно. Ето го. И стената продължава. Това е най-южната точка. Значи прави нещо като сърце. С форма на сърце или на щит. На щит. И от север е по правата част. Или горната страна на сърцето, или щита. Ето е стената. Тук е било и хола, тук е имало кула. Крепостта я описват с две кули, но аз си мисля, че има три. Да кажа защо. Значи, едната кула я дават от юг, тук аз където съм, а другата, отдай тази страна също, само че се пада западно. Тя върви на дъга. И другата кула е почти в края, защото там е по-достъпно. И затова е направена крепостната стена от този участък и зад мене. Портата някъде тук е била. Това е изток. И обикаля пак. А от другата страна, където е по-правата част, или е север, там не е необходима крепостна стена, там е защитена естествено от високи скални зъбире, високи някъде порядъка на 50-80 метра. Не съм ги мерил. Да, този каманак е естествено от кула. Много широко е разпръснато, периметъра е голям. По-в края, в тази посока, западно, има останки от зидови. Останали са на височина някъде около метър до метър и половина. Не са пипнати. Както са изградили крепостта, така са и останали на тази височина. Другото, горното, е съборено. Ето го толи, че по права линия. Доста дебела е била, някъде порядъка на 2 метра. Ето единия край, ето го другия. Това е 2 метра. А може малко повече от 2,20 да е.
Ето го оригиналния градеж. Надолу не се знае колко е. Може би към метър, ако се разкопае. Защото се е наслуло. Паднали са каменаци, пръст, шуми, листа, кони, дървета. И е затрупано. Не е известно тук тъй да дали е разкопавана. В описание. Там е по-точно. Няма да фантазираме излишно. После ще пусна един дрон по стената. Снимал съм, идвал съм преди 3 или 4 години на това място. Навътре в крепостта влизаме. Отиваме до площадката и до пилона, където са го изправили. Делта планеристите, планеристите, скачачите. От тази страна, където показвам, това е изток. Я, е една дълбока и маниарска. Но крепостта вътре е била застроена, била изграда. План скица съм опитал да създам или да пресъздам как е, каква площ е обхващала. Обиколих цялата крепостна стена предния път и план скицата към това съоръжение. Сградата е тук, където отгоре трябва да е била, на ето и място. На 30-40 метра от нас там е заравнено и се вижда ветропоказател, мери скоростта на вятъра, линк са се сложили момчетата и без да идват до тук, те разбират времето става ли за фъркане. Ето ги тандемни полети. Paratandem.com телефонен номер. Даже предлагат и за двама човека тандемен полет срещу заплащане. Е, погледна площадка. Аз съм я отбелязал крепостта в Google Maps, има я вече. Ето и момчетата как фърчат. Е, туристическо дружество за нас е погрежило така. По-порано не си спомням да имаше такива табели. Те малко половихтели. Ева полянката. Тук са коси. Първият път, като идвах там, беше на слано и беше на пръст. Нямаше трева. Та момчета са докарали и пръст. Изравнили са терена. Грижат са. Окосено идеално. И гледката е уникална. Е, това е по мястото. Идеално място за пикник, ама не на поляната, да са пали огън, да ви малко по-встрани. За някой уикенд може човек да се прикара тук. Само с деца е по-опасно, че скалите са отвесни. Ай, тази има беседки. Беседка сигурно или не? Пейки. Предият път полянката беше по-малка. Тук сега са коси. Да видим какво има. Браво! Ей, ей, тук се пали огън. Всичко е нагласено. Само няма покривче. С беседка, ако завали дъждец. Кът за отдих. Ето го отвесната, това е изток, посока юг. До тук е стигала крепостта и тук би стигало да има още на едно място някъде порта. Не знам какво е останало от нея. Трета порта, където се е влизало. Значи село Иглика е в тази посока, това е юго-исток. Ето го, те са го описали. Има си и пътечка до село Иглика и от тук се слиза и от додолу на една тераса под крепостта се върви и някъде там се пада
тази порта. Ветропоказателя, апаратурка са се сложили. И пилона с байрака. Хайде отим да потърсим от западната страна крепостна стена. Знам, че е останало нещо. Тя е тук, някъде трябва да е приключвала стената, където е байрака. Или малко по-надолу. Това са маркери на летящите хора. Да знаят къде духа вятъра. Това трябва да е зита, ето където съм. Ето къде отбре ти има качелицет. Това е малярска яма. Ето зита. Точно отгоре върху него съм. Да. Ето къде са копали и маляри. Тя съм стъпил върху него. Краката ми се виждат. Сега не мога да определя колко широк, но е повече от метър. Не удай тук те започва. Ето тук има пръст. Ага, повече. Ево камък. Той се вижда. Това е около 1,80 м, няма 2 метра. 1,50 м, 1,80 м. Тук има кула. Тук е изхвърлено. Външни кули сигурно са били. И манерите тук са изхвърлили каманак. И крепостната стена е запазена по метър, метър и 20, метър и 50 може би. Ето е стената. Еха, какви големи блокове. Необработени. Върви, подправили не. На северо. Запад. Запад е на те. Наляво. Е, стената и продължава на юг. Обаче много е обрасло. Няма как да се покаже. Това става само есенно време. Тук е станало нещо като вал. Вал от камък. Към стената е по-дълбоко. Значи повече от 1,50 м. Ето и тук е някъде. И ако съм мерил там 1,60 м, 1,80 м, може и да ги има. Огромни блокове. Необработени. Това, което се е съхранило, е останало в оригиналния си вид. А нагоре горната част, ето е тук. Всичко от западната страна. И ето къде е копано. Не знам, може и археолози, защото е много дълга траншеята и са проровили, явно изследвали археолозите това място. Но е било много отдавна. Така предполагам. В описание. Огромен блок. 20, около 60 см. Как са ги надигали? Има някои изчукване с прави страни. Но това е външната страна на крепостта. Ето казвам, заминава на юг. И там се събира. И събира се. Е така се събира 200 и там е бил острата част. На стената и там някъде трябва да е била и кулата. С портата. Права линия. Тръгваме за днеска толкова. Обаче е копано и от вътрешната страна в крепостта. Траки. Тракийска крепост. Определят е 5 и 6 век. В този период се е поставили.
Рена е красив, с красива гледка, възхитителни пейзажи. Обаче изрязване по камъка от тракийско време не се забелязва. Е, това е най-горният скален венец. Под него има още два. Тя ги снимах с дрона. Ей го единият скален венец. Най-горният. Ай там отдолу има като тераса е. И по-надолу мисля, че имаше още един. Видите, са нацепили. И кариера Чериковец е от тази страна, наблизко е. Село Скалско, микроязовир. Е, там има хубав ресторант, там се правят сватби, банкети. Процепи.